Ще изговорим условията и ще стане, да. Момент. Добре, хубаво, ще отидем може би и заедно, ще видим. Чакай, че имам клиент само да обслужа клиента и ще ти звъня. Айде. Влез! Давид, жената за сватбата. Да, заповядайте, здравейте. Аз съм Давид, приятно ми е, как сте? Така, една водичка за вас съм ви оставил. Благодаря. Така, слушам ви сега. Трябва ми транспорт за сватба. Колко души ще пътуват горе-долу? 150 човека. 150 човека са гостите, за гостите, така ли? точно така. Добре, какъв период, смисъл, по кое време вечерта ще свърши сватбата? Масово между 11 и... Между 11, 12, 1 максимум. Предполагам, че ще трябва да се извозят гостите. Добре, има ли някой, който със собствен автомобил идва или предимно са... Има, но те са много малко. Ориентировъчната бройка е около 150 човека. Добре, ами лично аз би предложил между 23 часа, защото сигурно ще има и по-възрастни, които искат да се тръгнат по-рано или такива, които са с деца. И 3 сутринта. Това се води наем на микробусче с шофьор за в рамките на 4 часа, най-оптималният вариант, където можем да ги извозим всичките на групи поетапно, когато са готови. В едно бусче са 8 души максимум, но в повечето случаи се качват по 6, да кажем 4 бусчета по 8 човека, стават 32-ма. И реално на 4-5 рунда ще ги извозим всичките. Ако случайно някой иска да остане до малко по-късно, ще има овертайм, но в повечето случаи не го таксуваме. Офертата за цялото нещо би била около 1200 лева. За всичко, за цялата вечер, като това е включено и ДДС вътре. Не е ли малко прекалено висока цената? В смисъл идва ви скъпо? И доста над нашия бюджет, който сме отделили. По принцип, да, разбирам ви и вас, но трябва да имате предвид, че все пак на ваше разположение са и диспетчери, които работят през нощта, както и шофьори, които са ви на разположение през нощта, има нощен труд, няма как да го направим по-ефективно. Но просто цената не ме устройва на този етап и ще потърся други фирми. Ако искате, сега сме тук, обадете се на 2-3 фирми да поискате за оферта. Ако някой ви даде по-добра цена, аз ще ви направя транспорта безплатен. Добре, чудесно. Ало, здравейте! Здравейте! Бих искала да попитам за оферта за изготвяне на гостите от нашата сватба, около 50 човека. В момента си звъняла на Анатоли. Ето го. Анатоли, здрасти! Да, кажи, какво става? Може ли за едно съдействие? Имам една клиентка, която иска да изводи няколко човека от хотел поради сватба. Да. Каква цена можем да ми обявите? Ами, аз мисля, че знам за коя клиентка става въпрос, но не съм сигурен. 1200 лева е цената. 1200? Да. Да, харесва ми цената. Добре. Супер. Чакам ако нещо да потвърдиш. Чао, чао. Ало, здравейте! Относно цената, направих запитване. 1550 лева ще бъде за вас. Благодаря ви много, но ми е твърде висока. Разбирам ви. Хубав ден, до чуване. Чао, чао. Все пак не е единствената фирма. Да, разбирам, напълно ви разбирам. Позвоним на друга. Ало. Здравейте! Обаче след искам оферта, ако удобно за трансфер, само за извозване на гостите на нашата сватба, с оферта за човека, бихте ли ми говорили цена? Много благодаря. Това май беше Любо по гласа, така ми се струва. Любо, здрасти! Ало, здравейте ли? Здравей. За първо имам едно запитване за трансфер на около 150 човека за една сватба. Добре. Това вечерта е извозване от сватбата на гостите, нали така? Да. Значи цената е 1200 лева. 4 бушчета ще пратя осмици и да ги изкара, да. Добре. Мерси, Люба. Ако има нещо, звънкай. Чао, чао. Здравейте! Ало, здравейте, преди малко разговаряхме. Можем да направим трансфера. Цената е 1400 лева. Много ви благодаря, но ми е доста над бюджета. Хубав ден ви пожелавам. Всичко добро. И? Прав бяхте, изглежда доста хора работят заедно с вас и цените, които ми предлагат, са малко по-високи. Вижте, сега сме в доста натоварен сезон и доста от колегите в принцип са заети, знаят, че могат да разчитат на нас, защото си помагаме доста години вече, така че затова ми звънат. Ние ще ви обслужим, за да може да споделите вашия опит и на други клиенти и да имаме добро реноме. Имаме ли сделка?